Така што нема да бегува Александар Томаш. Прво да чуем мнението му за дубла. Господин Томаш, заповядайте. Преди да кажа мнението, искам да похваля нашите футболисти, искам да похваля и публиката. Надявам се с игрите и с себеразданието на футболистите да пълним стадиона и по този начин мисля, че и не ще израства. Доволен ли сте от резултати от спечелената точка? Никой не съм доволен от това, когато не сме победили. Знам, че имаме много неща, които трябва да работим. Видях две лица на нашия отбор през първото полувреме и през второто. Надявам се да можем все повече и повече да играем по начин, по който играхме през второто полувреме. Неминуемо грешки се случват, не трябва да се притесняваме от грешките. Просто трябва да вярваме повече, трябва да искаме повече и да работим. Сменихте вашия капитан Веселин Пенев още на полувремето. Проблем ли има с него? Не, всичко наред. Какво не викали се през първото полувреме? Имаш един прекалено голям респект от нашата страна към Левски. Но това е психологически проблем, не чисто футболен, не технически или тактически. И прекалено много брак в елементарни отиграни. Това ми подсказва, че те момчета се развиват, вярват, искат да победяват отбори като Левски, защото все пак Левски е един от най-добрите отбори в България. Грант с може би един от най-добрите треньори в момента, които са пристигали в България. Визитката му достатъчно говори на този човек. Радваме се всички, че младостта не е порок. Преди срещата разменихте няколко думи с Дерио Роси, какво си казвате? След срещата размених повече. За футбол. Говорихме за футбол. Има ли какво да научи Александър Томаш? Винаги. Винаги. Аз съм човек, който винаги... много е важно да слушаш. Да слушаш и да пречупваш нещата през собствената си призма. Каза хубави неща, които аз се опитвам да променя, но е доста трудно. Човек е прагматик, човек работи за резултати, доказал се. Аз му казах, че абсолютно всички мачове в Италия, които е водил всички отбори, знам с колко удара е свършили в тяхна полза, да кажем 3 на 13 и той побеждава 1-0, 3 удара, вкарва един гол. Днеска ще се случи също. Затова казвам, че можем да победим, можем да загубим. Но съм убеден, че отбора на Берое ще израства. Не сте от треньорите, които често може да видим да реагират на съдийски речения, но последните минути го направихте на няколко пъти. За първ път чувам и че съм реагирал на съдийско решение. Значи, ако погледнете добре, реагирал съм на отношението на наш футболист към съдийското решение. Може би да. Може би да. Това е въпрос, колеги. Състоянието на Фертулеско доста така... Не мога да кажа, защото не съм доктор. Утре ще се направят обстойни изследвания. Надявам се, вярвам всичко да бъде наред с него, защото всеки един футболист, който е с облекалната, е важен за нас. Благодарим, колеги. Всичко.